Слава бъде на Господа. Днеска темата ми, върху която ще разсъждавам така е. Преди малко дали в свободен разговор така разсъждавам от това, че виждаме какво става по времената сега, какви бедствия стават, земетресения, наводнения и много са трусови. И просто слово се изпълнява. Това е, докато този свят хората наистина не разбират нещата, но ние четем Словото Божие и разбираме, че това е наистина, това са белези от Божието Слово. И ако мога да така малко по-разбираемо, Бог говори днес чрез Словото, но и чрез събитията, които стават по земята. Сега преди седмици имаше в Венецуела земетресение, хиляди загинали. Днес даха на бедствия там в Непал. Пак има много жертви. Преди седмици имаше на място. Просто Словото се изпълнява и наистина войни, земетресения, наводнения, бедствия, трусове, на места глад. И това е просто се случва и някакси хората приемат тези неща като нещо нормално. Но и ще ми кажа, със всеки изминат ден на наближаването, когато Господ ще дори и когато Словото Божие говори тези неща, Бог предупреждава сега. В Агей 2.6.7 казва така. Агей, книгата Агей, той е пророк. Защото така казва Господ на силите. Още веднъж и то скоро аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата, ще разтърся и всички народи и те ще дойдат с най-добраните дарове. Каза небето и земята и всички народи. Тук няма никой да остане да разтърся, ако мога да отворим. Ние понякога сега много пъти дават филм за където има наистина край, примерно Титаник, вземете някой тип филм. И винаги има хора, които загиват, има хора, които остават. Наистина това е качели така е. Красивото в тези филм, че някои спасяват. Но тук става дума, че когато дори край вече, това е страшно, всичко свърши. Няма да има животната земя, а тези, които са него, ще бъдат вече при Бога. И това е едно предупреждение за целия свят. И никой, който вземе истината, вече има задължението да окажем на хората в този свят, че както света има създаден ден първия, така ще има ден последен, когато ще свърши. И наистина трябва всеки неща ще стане пред дилемата да вярва да не вярва, да приема да не приема, защото виждаме, че наистина нещата са много така, със всеки измен, нещата са за мен са много радикални. Виждаме какво става и не знам, Господ може утре дори, никой не може да каже Господ ще да сега или сега не тия времето. Бог е суверенен, но Словото Божие каза, гледайки на събитията, наистина това трябва да не настръси, да разберем, че времената наистина наближават. И сега в Римляни 10 казва така, или презираш неговата богата благост и търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е начата води към покаяне. Тази дума презираш. Това значи отнася се с нехайство към Божието Слово, към Божията покана. Сега да ме каже, какво там някой врял на кръста, какво толкова? Или ако Богът иска към тебе, какво толкова, сега не ми е време. Имам още наистина, още съм млад, искам да живея. Много хора подходят към Богата вест, към Божията покана с пренебрежение. Но това е, разбира се, за тях. Бог не се променя. Бог показва милост. Бог разследва времената, да може повече и повече хора да дойдат. В крайна сметка ние знаем, че Божията благост е началата води към покаяние. Вижте сега, когато четем Словото Божие, виждаме, че Божията любов се открива именно чрез Христос. Словото Божие казва така, Римляни 5.8 казва така. Но Бог препоръчва своята към нас любов това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Значи ние бяхме още грешници, живеехме в този свят, без да познаваме Бога, бяхме хора, които потоим с широки крачки към ада. Това е истината. Но тогава дойде Христос, проповядва, получава, даде благата вест и че Святия Дух и днеска продължава да докосва сърца и съдби и да води хората към вечността. Сега, Бог е любов, да, това го знаем. И Бог не обича, и това е истина. И чрез Божието Слово Той ни изгражда, назидава, но и ни предупреждава. Наявно води към небето, но ни предупреждава за неща, които се случат. Сега вижте колко важно. В Псалмите казвам, както баща предупреждава децата си, когато има опасност, така и Бог. Сега, ако ние почват да сме родители, когато идва някаква опасност в живота, ние сме готови да кажем, чакай, моите деца, спри тук, той така, това, което знаем, да ни предупредим. А още повече Бог, който знае цялата човешка история. Той е алфа и омега, той е началото и края. Той е всичко, което предстои се случи. И той предупреждава, вижте, и казва така, както баща жали четата си, така Господ жали уния, които му се боят. Защото той е познал нашия състав, помни, че ние сме пръст. Той ни познава много добре.
знае колко ни е силата, знае колко са възможности, знае какви са таланти, той ще знае всичко. И той ни предупреждава за това, което предстои да се случи. И целта каква е? Целта е хората да се осъзнаят, да се запитат, ако това е така, как може човек да се спаси. И много важно да се отнасям с неуважение към Божието предупреждение. Защото неуважение, какво значи? Може и без него. Чак толкова не е толкова важно. Разберете ме, Словото Божие е важно. Още повече, когато Бог предупреждава. Представете, това е Създател на небето и земята, който няма начало, няма край. Той Бог се свежда себе си да предупреди хората за това, което предстои. Защо към тези ще са важни? Вижте, Матея 25-60 казва така. Вижте, в Словото Божие ясно говори, че има едно място, за което рядко говорим, това е ада. И за жалост никой не иска да бъде там. Аз знам, че никой не иска да бъде. Обаче, за жалост, и там ще има хора. Тези хора, които отхвърлят Спасителя и не ще бъдат там. За жалост. И си Словото Божие казва така, за последното време, когато седи праведни, казва така, на тези, които са неправедни, ще им каже така: идете от мене, вие проклети в вечният огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Сега някой каза, как е възможно? Бог е толкова добър, Бог не обича, а да прати хората в ада. Някакси несъвместимо е. Бог е добър, Бог е любов, Бог е благ, Бог не обича, а Бог праща хората в ада. Вижте сега. Бог никога не праща в ада. Бог уважава избора на всеки един човек. Сега Бог те предупреждава, че след Адамия всичко са грешни. Запад на греха е смърт. Това е истината. Христос дойде на тази земя. Каза така: сядах от небето, не е моята воля да върша, а волята е този, който ме е пратил. Умря за греха и възкъсна. Оставя благата вест. Това е вратата. И ако човек отвърди благата вест, то остава греха си. Оставяйки греха, следствието е това. Исус замря на кръста заради нас и вместо нас. И ние можем, че вярвах в него, да отидем и имаме достъп до небето. Но когато човек не хае спрямо тези неща, не обръща сериозно внимание, за жалост ще отиде в ада. Точно по това нещо. И сега, но какъв е шансът за хората? Шансът е, вижте, в Римляни 10 апостол казва така: защото всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Тук става дума всеки, значи, само знаете, при всеки един човек има шанс. И шанс е Христос. Не е нещо така мистично. Христос. Приемаш Христос, вярваш в Него, покайваш се и започваш нов живот. И ставаш ново създание. Ставаш нов човек. И ще имаш надежда за небето. И сега, и какво става? Вижте, ако казва Словото Божие за другата крайност. Едната крайност видяхме: ад и огнено езеро. Обаче, коя е другата крайност? Или там тези, които вярват в Христос, къде ще отидат? Вижте, Словото Божие казва така. А според както е писано, това каза апостол Павел: каквото око не е видяло и ухо не е чуло, на човек се не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. А на нас Бог откри това чрез духа, понеже духът изрива всичко, даже Божие дълбочини. Тук много се казва: очи, уши, сърце, ум. Няма как да просвистим. Ние сме ограничени във време и пространство в живота. Как да разберем какво става там? Някой да питат: братвари, кажи там какво ще правим. Чакай сега. Когато се роди на тази земя, някой казва ли ти какво ще бъде на тази земя? Не. Човек се ражда и понякога живота Бог му дава мъдрост и понякога расте и влиза в живота и да почва да прави това, което е необходимо. Така че, като там в небето, Бог знае какво ще правим и не знае как да продължи вечността. Всичко в неговите ръце. Но знаем, че Бог няма да остави, Бог не забрави все. Бог е приготвил рай за човеците, а ад и огнено езеро за дявола, за неговите ангели. Това е всъщност, това е истината, разберете ме. Аз много рядко говоря за дявола, но тук Словото Божие казва сега. В Откровение 20 казва така: и дяволът, който ги мъчеше, бе хвърлен в огненото езеро, жибелно езеро, където са и звярат и лъжепророкът и ще бъдат мъчени ден и нощем до вечни векове. Това е краят на дявола, на врага на човека. Сега, обаче, нека да го вземем предупреждението, което дава Божие Слово и което е актуално и днес. Това е именно за нас като християни, които да четем, да съзираме в това и да внимаваме как живеем. Ще кажа защо. Сега, някой не си казва: това, което ще стане, ще стане.
с мен или без мен. Не така. Той ще стане на въпроса е ти къде си. Сега вижте, в Йоел каза така. В Йоел, само секунда, 3 глава, да, 3 глава, 16-17 каза така. И Господ ще загърми от Сион и ще зададе гласа си от Иерусалим. Небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде прибежище на народа си. Виждаме, че ако да има край, Бог каза, Господ ще бъде прибежище на народа си. Цялото виждаме място, където човек може да прибегне. Именно при Бога в Божието присъствие. И той е нашата канара на каквото пламе. Той е място, където може да винаги. Сега, виждаме, че Бог говори на вярващите чрез Божието Слово. Но на невярващите Бог говори чрез природните бедствия, земетресения, наводнения. Ще говорят за Бога. Нищата земя не идва без Божие знание. Напротив, Бог допуска тези неща, да може хората да се осъзнаят, че земята бавно отида към своя край. И вижте сега, в Евреи казва така, много интересно, в Евреи 12 глава, няколко стихи има, които са много важни. Казва така, внимавайте да не презрете този, който говорим. Защото ако не избегнаха наказанието, което пререзаха този, който ги пребеждаваше на земята, тук става дума за Моисей, който пребеждаваше израелтяните. И после изоставени халифи, те го пребеждаваха, но израелтяните продължаха да карат по своя начин и накрая станаха в пустинята. И когато каза така, който ги пребеждаваше на земята, то колко повече не ще избегнем ние, ако се отвърнем от този, който е пребеждал от небесата. Тогава, знаете, Бог говореше на Моисей, Моисей говори на хората. После когато Бог ги прати израелтяните да видят обещаната земя. И всички 12 човека, с малко ще говоря нещо, 12 човека отидаха, видяха, като се върнаха, 10-мата говориха негативно, само двама говориха хубави неща. Реалността и стънени халев. И тогава иска да бъде с камъни. И това поколение, което наистина видя най-много чудеса от Бога. Беше изведен от Египет, знаете, че колко много чудеса. Червената бариера беше наредена на две. После Бог беше в тях като облак, вече като огнен стълб. Това поколение остана в пустинята. Ще кажем защо след малко. Каза така, чието глас разтърся тогава земята. А сега той се обещава още повече, казвайки, още веднъж ще се аз не само земята, но и небето. Тук говори за край, разбирате, окончателен край. А това още веднъж означава премахът на неща, които се клатят, за да останат тези, които се клатят. Става говори за вечността. Става, понеже приеме царство, което се клати, нека бъдем благодарни. И така служим благогодно Богом с благоволение и страхопочитание, защото нашият Бог е огън, който пояжда. Слава да бъде на Господа. Има някои интересни неща сега. Само да презирам. Видях пречника, точно да ме преща какво пише. Отвъсвам се с крайно неуважение, като към нещо незначително, ненаслужащо внимание. Разберете, Словото Божие е много важно. И когато човек се отнася несериозно, и едва не чете колкото е така да ми замине, Бог предупреждава човека нехай. Словото Божие каза, който има уши, нека слуша, що говори духът на истината. Разберете, цялото Божие Слово благословено. И Бог винаги има начин как да говори на хората. Въпросът е ние да имаме уши да слушаме. Сега казвам, внимавайте. Помните, когато Исус беше в Йордан, когато Йоанн се окръси, тогава дойде от небето глас, каза така, това е моят син, това е моят возлюбен син. После по-късно, когато в Матея 14, когато ще започна да проповядва Словото Божие, и да при него множество. Кога ще го така? Покайте се, понеже Божие царство наближа. Виждаме сега, първо от небето дойде потвърждение за Христос. После Исус почна да проповядва. И по-късно, наистина, това, което остава и днес за нас хората е благата вест. В Римлян 16 апостол Павел каза така, не се срамувам от благодатството Христос, който е Божие със спасение, който вярва. Благата вест за спасението. И сега, когато говорим за тези евреи, които говорим така слушая, това е именно времето на Моисей и малко след него. Това вече бяха изоставени халев. Вижте сега, в Евреи 3 глава тук говори за като предупреждение и за нас като християни. Ще кажа защо. Защото има хора, които казват, аз съм нещо в пътя, ходя на църква толкова години, познавам пастира, познавам Словото Божие, познавам толкова много неща. Вижте, християнство няма спирка. Там няма познавам това, не познавам другия. Християнството е път, който има да дадеш с Бога. И тук вижте какво сега много ясно. Това, което наистина беше причина на тези хора, това поколение, което видя всичко, кой е причина да остане там в пустината, вече каза така.
Днес, ако чуете гласа му, не закорявай сърцата си, както при огорчението. Защото кои като го чуха, го преогорчиха. Не всички ли уния, които изядахме от Египет чрез Моисей? И против кои не годуват 40 години? Не против уния ли, които се гречиха и чието попаднаха по стената? На кои още се закле, че няма да гледат неговата почивка? Не на уния ли, които бяха непокорни? И те виждаме, че поради неверието си, те не можаха да влязат. Това бяха едни хора, които Бог изведи от Египет, чрез толкова много знамения, прикара през Червеното море, после ги водеше, непрекъснато беше с тях. И накрая това поколение започна да роптае против Бога, да не годува, да роптае против Божите люди. И накрая остана там. 6 години обикаляха и останаха по стената. Цялото това поколение. Само двама от тях остана и Стефан и Халев от това поколение. И бяха децата им вече по-малки деца, които не знаеха това. Какво искам да ви кажа? Това, че човек е на пътя, това си още не значи, че си приел лената, разбирате ме. Трябва да продължаваме да ходим с Бога, с вяра. И сега, нека се не мога отзад точно да им тази история сега, направо да им как Бог ги изведи и как стигнаха там, че в един миг наистина трябваше Бог да ги оставя там в пустинята да измрат. В Изход, 19 глава, те видяха, израелтяните, видяха всичко това, което ще да говорим днес. Бог седи там, по планината, и какво стане, че на сутринта на третия ден имаше гръмови светкавици, гъс облак от планината и много силен и тремен глас, и целият народ, който беше постанал под треперя. Тогава Моисей изведи народа да остане за посещане Бога и да стана по 17 планина. А 17-та планина беше цялата в дим, защото Господ бе седнал огън на нея. И димът се вдигаше от нея като дим от пещ. И цялата планина силно се тресеше. И когато тремен глас се усула, че Моисей говори на Бог, и Бог му говори с глас. И Господ слезе на върха на 17-та планина. Виждате, Бог се на планината. Това е първи път, когато разтърси земята Бог. Втори път ще тогава, когато вече ще свърши. И тогава именно тези хора казаха на Моисей, те се оплашиха, казаха така. И целият народ чуваше гърмежите и тръмния глас и гледаше светкавиците и димящата планина. И като видяха това, народ се оттегли да станат далеч. И казаха на Моисей, ти говори на нас, ние ще слушаме, а Бог да не говори, че да не умрем. И наистина Моисей беше този, който приемаше от Бога и говореше на хората. Днеска този, който взима от Бога и говори на нас, е Исус Христос чрез Святия Божий Дух. И как тогава това поколение имаше шанса да отида до обещаната земя, пропусна. И жалко, че има хора, които и сега, живейки на тази земя, ще пропуснат. Знаете защо? Защото не хаят към Словото Божие, към това, което Бог ги предупреждава. Словото Божие каза, още веднъж ще стъсне не само небето и земята. И тук ще каза относно това още веднъж. Евреи, 1 глава. Там не го ще да разберем колко е важно да рече. В началото ти, Господи, си основал земята. И дело на твои ръце са небето. Те ще изчезнат. А ти пребъдаш, да. Те ще увисят като греха. И като отидеш ще ги свиеш и те ще бъдат изменени, но ти същият и твоите години няма да се свършат. Тук в Евреи. Сега виждаме и на други места. В Псалмите пак говори за това нещо. После колко е Петър. Защото вижте, има едно разбиране, че едно не земята е така, едва не ще векува още милиарди години. Сега някои хора намират някакви кости, те са при 10 милиарда, при 20 милиарда, те са човешки неща, въобще няма нещо общо. Но така те се вярват, това, като говорят. Но Словото Божие не казва така. Сега ще Псалом 102, от 25-27. Отдавна ти, Господи, си основал земята. И дел на твоите ръце са небесата. Те ще изчезнат, а ще прибъдваш. Да, те ще увисят като дреха. Като облекло ще ги свиеш, смениш и те ще бъдат изменени. Но ти същият и твоите години няма да се свършат. Виждаме, съпоставката света е временен. И време, когато ще изчезне за мине. Но Бог продължава да живее, защото Бог е вечен. Вижте сега, и тези, които вярват в Бога, имат шанс да бъдат с Него вечността. Малко ще дам и стихове за това, което говоря. Вижте, в Словото Божие Петър предупреждава, казва така. А Господен ден, именно за Карай говори, ще дойде като кралец, когато небето ще премине с бучение, а стихиите на жени ще стъпят и земята и който се вършил по нея ще изчезнат. Виждаме колко ясно казва. Земята и който се вършил по нея ще изчезнат. Сега, в последния като се
Къде е нашия фокус? Върху това, което притежаваме или върху това, което има Бог за нас в небето. Сега, разбира се, това, което притежаваме и това, което имаме, това е по-лесно може да го видим, защото го приеме с тези физически очи. А това, което предстои, го приеме с вяра. И самия апостол Павел каза така: затова ние не се обезсърчаваме, но ако да пие външния наш човек, пак вътрешния всеки се подновява, вътрешния. Които не гледаме на видимите, но невидимите, защото видими са времени, а невидимите вечни. Слава да бъде Господа. И сега, дали апостол Павел отива още по-напред. В Колосяни 3:1-2. Значи апостол Павел е човек, който е видял небето, знае какво става там, и той говори от първо лице, от човек, който наистина е бил там, и говори с тази увереност. И каза така: и тъй, ако сте били възкресени заедно с Христа, търсете това, което е горе, где седи Христос отдясно на Бога. Мислете за горното, а не за земното. Защото животът е скрит с Христа в Бога. И самия апостол Павел каза в Филипяните 20 поставя една увереност да вярваш в него. Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме Спасителя Господа Христа. И сега, каза, понеже приеме царство, което не се клати, тук че говори за вечността. Нещо, което наистина Бог има за всеки от нас. И това е място, където се обетава Бог, и място, където ще бъдем и ние при Него. Вижте сега, в Исаия има няколко стиха, които искам да прочета. Исаия 65:17 казва така, само секунда, извинете. Исаия 65:17. Ново небе и нова земя. Защото ето, аз ще създам ново небе и нова земя, и предишните няма да се помнят. Нищо ще е било на ум. Край. Нищо на което сме живели на тази земя, ще бъде забравено. Ново небе и нова земя. И после казва така, в Исаия 66:22 казва така относно там. Защото както небето, както новото небе и новата земя, които аз ще направя, ще пребъдат пред мене, казва Господ, така ще пребъде родът и името ви. Че има шанс, има надежда всеки от нас да бъдем там, където ще бъде и Бог за вечността. И сега, въпросът тук е, какви трябва да бъдем ние, как да живеем така, че да имаме надежда, че ще бъдем там. Това е важно сега. Някой ще каже, добре, ще бъдат там. Не всички. Ще бъдат тези, които са покаяли, тези, които са приели Христос и тези, които живеят с Него. И тук има определени условия, как да живеем. Сега тук не значи ние ако живеем в грех като целия свят, тогава каква е разликата? Има нещо така. И според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. Тук обещава. Обаче каза така: проче, поне това ще стъпим, които трябва да сте вие в свято живеене и благочестие. Така че говори да наистина за начин на живот. Свято живеене и благочестие. И каза така: за това взимане, като очаквате тези неща, старайте се да се намерите чисти и непроши пред Него с мир в сърцата си. Виждаме, че променен живот. Не живот в грях, живот, в който греха е намот от нас, няма шо с нас. И това е важно сега, че самите апостоли, така Йоан и Павел пишат за това време, когато ще бъдем при Бога и имаме тая надежда. И със словото първи казва така. В първи една 3 глава, първи втори си казва така: вижте коя любов е дал нам Отец, с наречем Божи чада. А такива и сме. Това светът не познава нас, защото Него не познава. И вижте, той си е наложен. Възлюбени, сега сме Божи чада. И още не е станало явно, ако ще бъдем. Но знаем, че като стане явно, ще бъдем подобни Му, защото ще бъдем както е. Не е ли уникално? Ще бъдем при Бога, подобни на Бога. Как да го разберем, кажете ми? По-човешки няма как. Но и нека ти при Него ще ни стане всичко много ясно. В Коринтяни 13:12 апостол Павел казва така, вижте. Защото сега виждаме нещата неясно, като погледало. А тогава ще видим лице в лице. Сега познавам участие, а тогава ще позная напълно, както и съм бил напълно познат. Значи виждаме апостолите, които имали толкова много откровения. Те пишат с тези нещата. На тази земя знаем малко, но там ще видим при Него. И сега, какви трябва да бъдем ние, как да живем на Бога? Ще наговорим сега. Отношението ни към Бога трябва да бъде, като Словото Божие каза, нека бъдем благодарни. Значи, Словото Божие, евреи каза първо благодарността. Да осъзнаем реално къде сме били, къде сме днес и къде ще изгрени води Бог. Значи, били сме робен на греха. Потърси ни към ада. Исус не е приел, очистил е, наречен с Божи деца и води към небето. Сега, в Изход 16 глава, от Тел 3, когато израелтяните бяха изведени, само 45 дни след робството в Египет,
Те се правиха нейно теле. Помните там, и при това почне да роптаят. Искаха хляб, да даде малко от небето. Искаха месо, да не път подъси. И постоянно само роптание. И накрая какво става си вече, ще прочета малко средът, да може да се поясня картината. В числа 11 глава Бог каза на Моисей: изпрати от 20 племена по един човек там, тази земя, която аз им давам. Сега другото им казвам, земята, която искам да ги пратиш, аз им давам. Само да отидат да констатират, да къде ще чуят. Но каза така, 12 човека от 20 племена по един от лидерите им. Сега има хора, които са стоят на високо, хора, които тяхното мнение се чува от останалите хора, да могат да видят и да уверят народа, че наистина не са добри. Обаче, когато се върнаха, 10 от тези 12 изказаха негативно. Казаха, там е наистина хубаво място, ама там ще има не големи хора, не сме къскълци пред тях. И народа се огорче. Народа да почне да каза, що не бяхме по-добре там пустината, кой не трябва да вземат от Египет? Те веднага почнаха да роптаят против Божите люди. И тогава Моисей и Арон и Слемения Халев обещаха ги, ама те искат да бият с камъни. Имаше двама човека между тях. И Слемения Халев, те казаха, не идейте бе, дайте отидем, ще превземем града, ще превземем мястото. Обаче не става. Те бяха заптали и после вижте какво става. Тук бунта на израелтяните. Вижте, бунта понякога може физически, може да е духовен. Днес ще кажа защо. Не е задължително да е физически бунта. Понякога, ако сърцето имаш негодование, огорчение, гняв, хула, това са неща, които са страшни. И какво става сега? И всички израелтяни роптаеха против Моисей и Арон и цялото общество и им рекоха да бяхме избрани в египетска земя и в тази пустиня да бяха избрани. Защо не може Господ в тази земя да паднем от меч и казаха си един друг, да се поставим началник и да се върнем в Египет. Виждаме какво става. Бяха готови да се върнат много по-общото. И какво ставаше с тези хора? Роптаеха. И накрая останаха там. Само двамата и Слемения Халев от това поколение преминаха. Това бяха хората, които дадаха правилна, наистина, така, даваха добър резултат, говориха добре, позитивно относно, обаче никой не вярваше тях. Вярваха на другите, които говориха лоши неща. И народа в един момент, негодувайки срещу Бога, изгуби обещаната земя. Ще казвам тези неща. Словото Божие казва, внимавайте. Бог поругаем не бива. Словото Божие казва, страшно нещо е да попадне човек в пръстите на живия Бог. Разберете, Бог е добър, Бог е милостив, Бог е любов, но ако човек не осъзнава как живее, как се отнася към Божите обещания и към Бога самия, и нещо може да се насрежава много. Словото Божие казва, Матея 7:21, но днес казват, Господи, Господи, той казва, магнете са бие, които върши беззаконие. Така че не искам да не повод такова в тези неща. Но, Солнце казва така, моля още, братя, обещавайте безчинните, насръчете малодушните, поддържайте слабите, бъдете търпеливи един към друг, внимавайте никой да не върши никому зло. И тук говори за съобщаваме един друг, а не се обесърчаваме. И когато идват неща върху нас, тя са, ама сега що така дойде, а още сега върху мене, и това или това, почва човек да роптай, да се бунтува. Напротив, смири се пред Господа, знаеш ли, всичко, което е при тебе, Бог го е видял, и то не да е без Божие знание. Има някаква причина. Ще дойде и ще отиде, защото Бог е с тебе. Така че това е много важно. Но тук Словото Божие в Евреи 12 глава каза така, понеже приеме царство, което се казва, нека бъде благодарни, и така ще благоволни на Бога с благоговение и страхопочитание, защото Бог е огън, който пояжда нашия Бог. Значи виждаме, че веднъж каза огън пояждаш. Добрият Бог за нас, това е нашия баща. Но тези хора, които не го познават и тези хора, които го отхвърлят, и не за тях ще бъде строг съдия. И докато това е нашата надежда за вечността, за да ще бъде този, който ще ги вкара в ада. Ще ги закара там. Защото те не познават, не го търсят. Не го искат. Ще дам ви пример сега, ето погледнете. Представете си, че попадаме на едно море, един океан. Не виждаме никъде суша. И в океана се хвърли един пояс. И ти кажеш, не, аз сам се спася, не ви трябва пояса. Мъч се, не успяваш и се отдаваш. Поясът остава там. Така е спасението. И както преди 1000 години Ной направи ковчег,
Тези, които бяха, спасиха. Тези, които бяха вън, се отдавиха. Бяха погубени. Така е и спасението днес. Кораба на спасението е Христос. Който повярва в Него, който приеме, ще бъде спасен. Който остане отвън този кораб, тази вяра, погива. И това е реалността сега. И важно е за нас, християни, да осъзнаем, да имам състати страхопочитание. Това не е шига работа. И ще, при малко казах, свято живение, благочестие. Това е много важно. И много важно да разберем, да познаем същността на Бога, че Бог е добър, Бог е любов, но Бог е огън, който прияжда. И даже в Евреи казва така, страшно нещо е човек да падне в ръцете на живия Бог. Защо е страшно? Страшно е тогава, когато попадне пред Бога непокаян. Ако човек е непокаян пред Бога, той застава пред съдията. И там няма вече милост. Но ако човек се покая пред Бога, и при Бога винаги има две опции. Да бъде беден с того, ела при мене. И другата опция, мъж не те познавам. Така че наистина някой ден всеки от нас да осъзнава колко е важно, когато четем Словото Божие, когато четем приближението от Бога, наистина да се отнасяме сериозно. И това наистина да разсъждаваме по тези неща. Всяко едно слово, всяко едно предупреждение е написано за нас. Ще дам един пример, много пъти така, много да сме шофьори. Ако караш колата си безразборно, без да се влияеш от знаците и от всичко останало, което става, там в събъд се обиш. Но ако правиш? Париш колата и тръгваш. Първата работа гледаш знака. Може да тръгваш или не можеш? С колко километра, на къде можеш да къде. Така е християнство. Бог не е дал живота, дал ни и Словото Божие, чрез което наистина напътства, направлява. От нас иска да се покоряваме на Господа. И стъпка по стъпка, ако седаме, ще бъдем там, където е Той. Нека Бог да благослови. Галя, така, ако някой нещо да сподели, имаме това време. Така. Темата беше, че Бог говори днес, че Словото и че събитията, които стават по света. И нищо не е случайно с двете. Ето, погледнете по свет на новините. Всеки ден стават толкова много неща, които наистина са страшни. Но всичко това говори, че